Искате да разберете в каква тоналност е даден инструментал, но си нямате на идея как. Днес ще ви покажа 3 начина за това, с които аутотюна ви най-накрая ще спре да звучи траш. За да ви демонстрирам първия вариант, съм заредил един инструментал в FL Studio в празен проект. На първия канал, на който съм настроил бита, имаме AutoK на Antares. Този плагин разполага с няколко възможности. Първата възможност е чрез слушане. Когато пуснеш инструментала да звучи в реално време, то засича тоналността. Втората възможност, която аз предпочитам, е чрез опцията файл. От тук направо си избираме инструментала, но задължително трябва да е в WAV формат, натискаме отвори и ни извежда тоналността G мажор. Имаме много яка възможност тук, която е Send to Autotune, чрез която като натиснем това бутонче, директно се изпраща тоналността в заредените ни аутотюни. Както виждате, на втория канал аз имам Autotune Artist, когато го отвориме, тоналността е G мажор. За втората опция се нуждаем от Virtual DJ. Тук просто си намираме инструментала, след което просто избираме Tab Editor и намираме тоналността. Както се вижда от тук, тоналността е G мажор. Ако е минорна тоналност, тук ще пише M след G. За третата опция съм намерил просто някакъв сайт, който е Keyfinder. Не е задължително да бъде TuneBat, в случая просто аз съм използвал него. Както виждате, ми засича тоналността на същия инструментал като G минор. Важно уточнение е, че един инструментал може да има няколко тоналности. Затова трябва да се опитат различните варианти и да се избере правилната тоналност за нас. Аз лично се доверявам на AutoK на Antares, защото в близо от 100% от случаите ми е показвал правилната тоналност за мен. Последвайте ме за още съвети, свързани с музиката